последици. Ами какво да те ду, Нао? Какво да те ду? Ами хайде, enter. То се е видяло, че днес съм Соф Мария. Да се разберем нещо. От today нататък, no one after me in classroom. Хайде, repeat after me. No one after Mrs. Николаева in classroom. Understand? Джорджи, какво да те правя? Ами хайде, ще ти пише едно закъснение. То се е видяло. Ако не бе still stay, не би чудо си. Хайде, understand? No after me in classroom. Хайде, пишете. Listening part 1. Hello class. Хайде, пишете in тетрадки. Listening with respiration. Oh my god. Кой влиза after me in the classroom? Georgie. Не се ли разбрахме с тебе нещо? No one enter classroom after Mrs. Николаева. Защото ще има very big последици. Ами какво да те ду, Нао? Какво да те ду? Ами хайде, enter. То се е видяло, че днес съм Соф Мария. Да се разберем нещо. От today нататък, no one after me in classroom. Хайде, repeat after me. No one after Mrs. Николаева in classroom. Understand? Джорджи, какво да те правя? Ами хайде, ще ти пише едно закъснение. То се е видяло. Ако не бе still stay, не би чудо си. Хайде, understand? No after me in classroom. Хайде, пишете. Listening part 1. Раз, два, три, бум! Кой с тебе ме събра, я доведа бера. Обичам те, ама малко си тралала. Скучно не ти е с мен, скандали 100 на ден. Обичам те, ама... Раз, два, три, бум! Кой с тебе ме събра, я доведа бера. Обичам те, ама малко си тралала. Скучно не ти е с мен, скандали 100 на ден. Обичам те, ама... Кой те пита колко страдаш? Кой те пита колко страдаш? Много ниско се да падаш. Май смениха се нещата. От върха си ми в краката. Кой те пита колко страдаш? Кой те пита колко страдаш? Много ниско се да падаш. Май смениха се нещата. От върха си ми в краката. Ето как да се направим лесен и бърз Хелоуин костюм с подръчни материали, вдъхновен от Чъки и лимитираната колекция на Фанта с Хелоуин опаковки. Да започваме! Айде! Окей, ето и какво ни трябва за този костюм. Една перука, която да срежете леко, за да стане къса, една обикновена тениска и един черен молив, който ще използваме за гримът. Това е! Все пак е вдъхновение и е с подръчни материали. И е бързо! Айде започваме! И ето, че успях да се направя един бърз и лесен костюм с подръчни материали, а сега е време за една ужасяващо вкусна фанта и маратон с филмите за Чъки. Напишете в коментари как се справих и пробвайте и вие. Чао! Ето как да се направим лесен и бърз Хелоуин костюм с подръчни материали, вдъхновен от Чъки и лимитираната колекция на Фанта с Хелоуин опаковки. Да започваме! Айде! Окей, ето и какво ни трябва за този костюм. Една перука, която да срежете леко, за да стане къса, една обикновена тениска и един черен молив, който ще използваме за гримът. Това е! Все пак е вдъхновение и е с подръчни материали. И е бързо! Айде започваме!
И ето, че успях да се направя един бърз и лесен костюм с подръчни материали, а сега е време за една ужасяващо вкусна фанта и маратон с филмите за Чъки. Напишете в коментари как се справих и пробвайте и вие. Чао! Ето как да се направим един бърз и лесен боб с свинско. Хайде! Необходими продукти. Буркан бял боб, може и боб от консерва, може и да се сварите суров, аз нямам тези нерви и все пак това е бърза и лесна рецепта, така че използвам от буркан. 2 моркова, глава лук, чушка, чесън, доматен сос или домати в консерва. И разбира се и свинско, което всъщност може да замените и с наденица. Преди да започнем с готвенето, правим едно кафенце, защото така готвенето става още по-хубаво. Хайде, на здраве! Пари! Нарязваме всичко на дребно, а свинското на купчета. В една тенджерка слагаме малко мазнинка и запържваме свинското. След като получи златист загар, добавяме и зеленчуците, които задушаваме леко. След като видим, че зеленчуците са се позадушили и са поумекнали, прибавяме бобеца и доматите. Добавяме топла вода и слагаме подправки. Сол, пушен червен пипер, черен пипер, ако имате джоджан и малко брашно за сгъстяване. Разбъркваме всичко. Аз съм любител на по-гъстият боб, но вие естествено може да си го направите малко по-рядък, ако желаете, като не добавяте брашното и сложите малко повече вода. А сега го оставяме да си покъкри за около 20 на минути и сме готови. След като видим, че е готов, сервираме. Може да гарнирате отгоре с някаква зеленина, като магданоз или джоджан. Ако хапвате хляб, 1-2 филийки, за да си топвате. Да ви е вкусно. Пробвайте! Ето как да се направим един бърз и лесен боб с свинско. Хайде! Необходими продукти. Буркан бял боб, може и боб от консерва, може и да се сварите суров, аз нямам тези нерви и все пак това е бърза и лесна рецепта, така че използвам от буркан. 2 моркова, глава лук, чушка, чесън, доматен сос или домати в консерва. И разбира се и свинско, което всъщност може да замените и с наденица. Преди да започнем с готвенето, правим едно кафенце, защото така готвенето става още по-хубаво. Хайде, на здраве! Пари! Нарязваме всичко на дребно, а свинското на купчета. В една тенджерка слагаме малко мазнинка и запържваме свинското. След като получи златист загар, добавяме и зеленчуците, които задушаваме леко. След като видим, че зеленчуците са се позадушили и са поумекнали, прибавяме бобеца и доматите. Добавяме топла вода и слагаме подправки. Сол, пушен червен пипер, черен пипер, ако имате джоджан и малко брашно за сгъстяване. Разбъркваме всичко. Аз съм любител на по-гъстият боб, но вие естествено може да си го направите малко по-рядък, ако желаете, като не добавяте брашното и сложите малко повече вода. А сега го оставяме да си покъкри за около 20 на минути и сме готови. След като видим, че е готов, сервираме. Може да гарнирате отгоре с някаква зеленина, като магданоз или джоджан. Ако хапвате хляб, 1-2 филийки, за да си топвате. Да ви е вкусно. Пробвайте! Георги! Георги! Да, мамо! Ела да ти кажа нещо важно! Идвам! До сега бях на кафе с Лелет и Снеже и ми каза за ексклузивното събитие на Биодерма. Нали се сещаш, че те записахме на безплатен преглед с дерматолог в заедно сме.bg за акнето ти? Да? Ами виж колко хубаво, има шанс! Биодерма организира събитие специално посветено на акнето и емпатията. Така ли? Да, събитието е в The Steps в София на 8 ноември. Оле, супер! Георги, не бързай обаче. Пише, че е ексклузивно и само някои ще спечелят участие. А мога ли да взема някой с мен? Да, Георги, може и с приятел и сам и ще разберем на 31 октомври дали си спечелил.
А и също така, събитието е за лица от 14 годишна възраст нагоре. Ти нали имаш 14? Мамо, ти сериозно ли не знаеш на колко години съм? Знам бе, Гоше. Шегувам се с теб. Мерси, че ми каза за това, мамо. Няма защо, Георги. Ай, Георги, кажи на твоите приятели за това. И те трябва да знаят, че няма нужда да се притесняват от акнето. Винаги ще има някой, с когото могат да поговорят за това, без да се притесняват. Георги! Георги! Да, мамо. Ела да ти кажа нещо важно! Идвам. До сега бях на кафе с Лелет и Снеже и ми каза за ексклузивното събитие на Биодерма. Нали се сещаш, че те записахме на безплатен преглед с дерматолог в заедно сме.bg за акнето ти? Да. Ами виж колко хубаво, има шанс. Биодерма организира събитие специално посветено на акнето и емпатията. Така ли? Да, събитието е в The Steps в София на 8 ноември. Оле, супер. Георги, не бързай обаче. Пише, че е ексклузивно и само някои ще спечелят участие. А мога ли да взема някой с мен? Да, Георги, може и с приятел и сам и ще разберем на 31 октомври дали си спечелил. И също така, събитието е за лица от 14 годишна възраст нагоре. Ти нали имаш 14? Мамо, ти сериозно ли не знаеш на колко години съм? Знам бе, Гоше. Шегувам се с теб. Мерси, че ми каза за това, мамо. Няма защо, Георги. Георги, кажи на твоите приятели за това. И те трябва да знаят, че няма нужда да се притесняват от акнето. Винаги ще има някой, с когото могат да поговорят за това, без да се притесняват. Георги, къде си? Хайде слизи да ми помогнеш! Георги? Мале! Оле, какво се случва? Георги, пак ли ми правиш някакъв пранк? Ей, момченце! Ваня,